Най-много с мъдрост. С що? С мъдрост най-много. Видя ли? С отношение към болестта. Да не мислиш о нея. Да, точно така. Аз на това уча моите болни да живеят в свобода от страх, в свобода от самонаблюдение и да не говорят за своята и чуждата болест. Да пазят лекуващо мълчание. Да се мълчат? Да. Якота боли? На лекарът трябва само да казват, а не в дома си и не на другите хора. Менко ме фана шлучката и аз се свивам и кой като дойде викам болна съм, найто ми се от глава. Къде ги чекам лекар да му кажем, като ми боли? Ще повикат ти лекар и той ще не викам го, дай не хапчета лекар. Не става дарма. Докторе, твоето лекуване е най-много с устата. Разбира се, точно. Аз смятам, че всеки болен, каквато и болест да има, има нужда и от това да му се влияе по душевен път. Ние имахме един доктор Иванов. Така, арми има един поп и попа почина. Казваш се поп Стефан. Защо атеистичен, бе? Той е мистика, бе. Той е друг атеизъм, бе. Не дете да... Ама филма трябва да бъде атеистично осветлен с текст. Мистиката е на екрана, а отдолу трябва да бъде научното разкриване, че това е мистика, че това подхранва мистиката. И не само това, че мистиката има дълга история у нас. Ние имаме спиритистско движение преди 9 век. Мене ми се струва, че тук ние се пускаме в излишно теоретизиране, а е по-добре най-напред да видим този фактически материал, който беше представен и който според мен е много ценен, съвсем ценен и идеята на професор Шипковенски, именно да се събере и да се документира този материал е извънредно полезна. Като гледам филма с всичките му детайли, си мисля всъщност какво представлява Ванга, начина по който тя събираше информация от хората и се мъчеше да им подаде една своя, така да се каже, информация или свои идеи, беше направен с голема ловкост, при която не виждах никакви болестни прояви. Напротив, един човек, който много съзнателно разпитва, човек, който се мъчи да подаде и когато Кольо, Тодор, Иван, Иван, виждам го пред мене, Иван, тя започва да го вижда, след като се е убедила, че той Иван наистина съществува, докато преди малко Тодор не съществуваше, тя Тодор не виждаше. И затова, следователно, първият елемент, който аз бих могъл да видя в този филм, това е умелия начин да изкубне факти, некакви данни от самия човек, на който тя гледа. Не се ли нуждае тя, професор Шипковенски, от едно по-щателно медицинско и психологично изследване и дали... Аз не знам тя да е била изследвана от някой друго, освен от доктор Лозанов и от мен. Но това в всеки случай не е толкова най-важното сега според мен. Важно, за да може да се разбере как тя примамва хората, как ги увлича, как хората и вярват и така нататък, и доколко тя самата си вярва на това, което говори. Така че тия неща според мен са важни. Отношение, ние, така да се каже, представителите на българска наука, сме много задължени и много... Като марксист, смятате ли явлението Ванга обществено полезно? Това ви питам. Това е генерално. Смятате ли, че е обществено полезно? Тоест, тя полезна ли е за нацията? Разрешава някакви проблеми на народа? Прави психологически отреагирания на нацията? Помага на хората? Аз гледам от тази точка този проблем. Или обратното. Създава една тенденция да се вярва на нещо, което е по-малко ефективно от това, което официалната наука. А вече проблема научния тези, това е отделна работа. Аз не знам това, отговорете. А ние с какво се занимаваме тук? С разсеиване на суеверие или? Не, бе. Аз не мога да разбера, за Ванга... висши професори трябва да дойдат и да се занимават с разсеиване на суеверията. Полезно явление. Коя Ванга? Добре, ще ви отговоря. Аз ви казах, че Ванга е комплексен въпрос. Приемем, че това е един изключителен феномен. Ванга ще стане също така феномен полезен, както един волк-месник, както един дадашев и нещо така този високи. Става дума за нейната дейност. Ако Ванга ние... Извинявайте, ако ние сега обсъждаме дейността и хонорарите на Ванга... Не хонорарите, бе.
Нейната дейност какво значи? Вижте какво сега, другарю Леви. Вие сте психолог. Това е едно явление, аз ви казах, там да подходим. Слушайте, да ви покажа вредите, които Ванга нанася, тъй като вие не допирате до тези проблеми. Вие сте психолог, стоите в кабинета, четете книжки. И то трябва да ви кажа не авторитетно, тъй като това, което говорите, мене даже не съдля. Голема тревога, как вие на разни, така да се каже, работи, не народарни, но това си е вече ваша работа. Ние сме лекари, психиатри и затова сме ние тук, защото всичките хора, които отиват при Ванга, след идват при нас. Вие ако ние не правим статистика, що не се занимаваме, за съжаление, обаче ако се подготвят материали, вие ще си защитите от това, което тя прави, което тя предлага и това, което съветва. Това е страхотна вреда на хиляди хора, които тя... голям проблем. Проблем е, ако зависи от мен, аз няма да й дам 2 дена да прави тия работи. Това ще бъде решение според вас. Кое? И това ще бъде решение според вас. Просто да ни дадем. Щом вреди? Аз да се проучва, да. И аз сам предложих да отидат хора да я проучват, ако тя въобще се гласи да бъде проучвана. Сериозно говоря, професор. Нашите психолози трябва да отидат там и да изследват тези хора, които отиват при нея. Да се види, те очакват там да научат нещо за своите умрели, че те продължават да съществуват в отвъдния свят. Това е за тях и на тях. Те отиват да научат нещо там за болестта, за която лекарите не са дали лекарство или когато има една тежка прогноза, тя иска да знае каква ще бъде тази съдба. И така, че тя изпълнява една такава социална функция. Въпросът е сега дали социална функция е полезна или вредна. Това, което трябва именно да се направи в изследване, да се види доколко тази функция задоволява емоционалните потребности, за съжаление на голяма част от нашето население, включително и на... Вижте какво, твърде човешко е да желае човек да играе роля, да играе някаква роля има обществена стойност. И това е, според мен, основният двигател. Тя е загубила своето зрение. Тя е лишена от това, което имат другите хора. Видали някои малко детенци, иска то да играе роля. Иска да бъде център, средище на Вселената. Иска то да налага своята воля всичкото. Най-малкото детенци, речем нашата внучка. Вижте какво, твърде човешко е да желае човек да играе роля, да играе някаква роля има обществена стойност. И това е, според мен, основният двигател. Твърде човешко е да желае човек да играе роля, да играе някаква роля има обществена стойност.